С нощи в столицата на Азербайджан официално започна 57-я конкурс за песен на Евровизия. В Баку се събраха участници от 42 държави. Церемонията премина при изключителни мерки за сигурност заради заплахи от страна на ислямистки организации, още от специалния ни пратеник Драгомир Драганов. Близо 3 часа, една след друга по азбучен ред на страните участнички, делегациите преминаваха по червения килим. Стоически, без да мръднат от мястото си, миналогодишните победители Ел и Ники посрещаха и се ръкуваха с всеки от гостите. За нас денят, в който победихме, остава незабравим. Тогава Европа посрещна нас, а сега ние посрещаме Европа. Изпълнителите с удоволствие позираха пред стотиците камери и фотоапарати и се спираха да отговарят на какви ли не въпроси. Това ужасно забави официалното откриване, но вече пристигналите се утешаваха с изобилието на бара. След гостите се появи победителят от 2009 година Александър Рибак, който заедно с останалите победители от последните 5 години ще пее на големия финал. Бурановските баби, които представят Русия, успешно се справиха с задачата да се държат като холивудски звезди. А италианката Нина Дзили постоянно се учудваше на въпроса как ще коментира коментарите, че е предизвестеният победител. Представителката на Швеция, също спрягана за фаворит, предпочете да се държи загадъчно и странно и подминаваше камерите и въпросите с леко унесен вид. Кулминация на вечерта беше концерт, в който по покана на организаторите участваха само 20 от страните. Сред тях беше и Софи Маринова с песента на България «Любов без граници».